Някой, някъде, всички. Панталона имам катерици. Момичето има катерици в панталона. Панталона имам катерици. Кажи ми, защо подскачаш така? Има катерици в панталона, а не са ли пилета или плъхове? Има катерици в панталона. Катерици в панталона ми. Катерици! Затова ли подскачаш така? Отстъпи и гледай как го правя аз. Катерици, катерици. Отстъпи и гледай как го правя аз. Катерици. Кой ще изглади панталона ти? Имам си катерици. Как да се класирам за избори? Имам си катерици. Хипнотизирай ме на друга станция. Имам си катерици. Леля Флоренс живее във Франция. Аз пък си имам катерици. Катерици в панталона. Отстъпи и гледай как го правя. Катерици. Отстъпи и гледай как го правя. Катерици. Леле, наистина имала катерици в панталона. Изиграха ни. Ролито звучиха артистите: Ася Рачева, Мими Йорданова, Златина Тасева, Цанко Тасев. Преводач Галя Георгиева. Тон режисьор Иван Драголов. Режисьор на дублажа Михайла Минева. Студио Медиа Линк. Катерици в панталона. Катерици, катерици. Леле,